Казвам се Ивайло Иванов, представител съм на Лидер Консултинг, като основната ни дейност през последните 10 години е ексклузивно представителство на най-голямата компания за селекция, семепроизводство и дистрибуция на семена в Австрия, Saatbau Linz. През тия 10 години успяхме да изградим едно изключително стабилно и конкурентно портфолио в абсолютно всички икономически важни култури в България, като не на последно място са и покривните култури. Сега тук държа да отбележа, че сме пионери в това направление и от самото си създаване така много силно фокусираме и наблягаме на промотирането и внедряването им в производствата на всяко стопанство, независимо от технологията. Тук се намираме на Ден на полето, организиран от Националната асоциация на зърнопроизводителите, който е тематичен за житни култури. И така и аз тематично ще кажа няколко думи за това, което представяме ние тук на полето. Сега ще започна от там, че австрийските пшеници от години са познати като пшеници с изключително високи хлебопекарни качества, много преди ние да започнем да се занимаваме с тях. Тук на полето имаме 8 сорта мека и един сорт твърда пшеница. Първата ще бъде Шевиньон, която е единствената в момента безвасилиста пшеница в портфолиото ни. Тя е с по-умерени качества, масова хлебна пшеница можем да я наречем, с изключително висок, да не кажа безграничен добивен потенциал. Друга пшеница, която вече няколко години изключително успешно се представя в България, е Апексус. Това е може би най-адаптивната ни пластична пшеница, доказала си като подходяща за отглеждане в абсолютно всяко едно ъгълче на България. Комбинация от високи хлебопекарни качества, разкошно фитосанитарно здраве и, разбира се, висок добивен потенциал я правят изключително привлекателна за земеделците. Третата, но не и по важност, е Артимус. Тя е така последното попадение в селекцията на Saatbau. Отново хлебна пшеница с аналогични на Апексус високи хлебопекарни качества, много добро фитосанитарно здраве, но това, което най-много я отличава от останалите, е много силно изразената и сухоустойчивост. Като малко и на шега си е заслужила прозвището на Запад пшеницата кактус. Следващата пшеница, която ще представя, е част от сегмент, който така ни е като визитка, високо протеинови премиум пшеници. Това са пшеници с генетично заложени, върхови нива на абсолютно всички хлебопекарни показатели. С две думи, мечтата на мелничаря. Новото ни предложение, което вече е намерило стабилно място в портфолиото си, е Аликантус. За запознати с Албертус, тя е една идея по-ранна. Освен пшеници, на полето имаме и доказали се в практиката фуражни ечемици. Добре познатите ни сортове Адалина и Лентия може да се видят, като те са в по-ранната група на зрелост. Адалина е многоредов, Лентия е дворедов, и двата фуражни. И пак казвам, доказали се в практиката. Друга култура, която не само имаме тук на полето, но и много уважаваме, е тритикалето. Това е една изключително благодарна култура, която на много нисък агрофон, с по-малко агротехника, при по-скромни условия, се отплаща изключително богато. В България има на все повече стесняващия се пазар, има много голям избор, включително и наши чудесни хибриди зимна маслодайна рапица, но аз искам да наблегна на това, че предлагаме и много добри и конкурентни сортове, линейни сортове зимна маслодайна рапица, които по нищо не отстъпват на братята си хибриди и мога да кажа, че са на отлична цена.